В езотерични магазин. Да, много е красиво. Литература, разбира се, езотерична литература, това е нещо, което всеки човек, който иска да се образова духовно, би трябвало да отвори някоя книга. Сега се търси много такава литература, богат е много пазара на такава литература и много такива символични статуетки, предмети от различни духовни традиции, които си служат с тях. Всички скрити послания на словото и на символите може да намериш в този магазин. И освен това, езотерична галерия, която така от 1 година вече е стартирала при нас много успешно. Творчеството, това е. Всъщност става въпрос за разкриване на творческия потенциал в човека и всичко това можеш да го намериш там. Наричат го вълшебният магазин във Варна. Защо е вълшебен? И откъде дойде това име? Кой го измисли? Не знаеме кой го е измислил. Ние това го чухме от клиенти на магазина. Или от хора, които, примерно, в другите ни идвали са в туристическата агенция или са идвали в медицинския център. И понеже ние помежду си, така да се каже, си правим реклама, това е в кръга на шегата. Разбира се, че когато човек се интересува от нещо такова, му казваш къде може да го намери. И аз лично съм чувала такива изрази. Вълшебния магазин. Защото ние се намираме на едно място, но всъщност магазина е отпред, а пък в къщата по етажите са останалите медицинския център, туристическата агенция, залата за медитация. Каква музика звучи там? Само медитативна ли? Народната музика, ако е медитативна, всяка музика може да бъде медитативна, ако я преживяваш със сърцето си. Аз ви питам, защото преди да започне това предаване, вие пяхте македонски песни тук в студиото. Включително едната беше любимата на Занко песен. А защо точно Назад, Моме Калино, му е любима песен? За да искаш нещо. А ти трябва да дадеш всичко от себе си, да си готов да дадеш всичко от себе си, за да го имаш. Като любовта. Няма пазарлъци, няма условия. Каквито и препятствия да има по пътя на любовта. Ако ти си тръгнал към нея, ти си готов безусловно да изминеш този път. Това е предизвикателство. Това инспирира в човека доколко му е мерака. Мерака за живота, това, което за любовта. Търси, да открива себе си, да открие любовта в себе си, тази свобода вътрешна или радостта като мене, усмивката, колко ми е мерака и колко време ще я търся и какво ще дам от себе си, за да я намеря. Яна, ти с какво друго лекуваш, освен съзнанията си от специалността медицина в този център? В холистичния център идват хора с най-различни проблеми, с най-различни възрасти. Това, което се опитваме да дадем е всъщност да споделим нашият път. Нашият личен път, през който ние сме минали, ни помага в разбирането на човека, който идва с някаква болка при нас. Кой е най-големият проблем, твой личен, който си успял да преодолееш с тези знания и с тези срещи? И да превъзмогнеш, да надскочиш. Човек трудно надскача себе си и все пак вие имате тази възможност. Имам още много да надскачам от това, което нося.
Някои стават по-търпеливи, други по-избухливи, трети се научават да наблюдават себе си отстрани, за да осъзнаят това, което се случва в живота им. А вие какво? Какво успяхте да видите отстрани в себе си? Ами ние ставаме по-живи. По-истински. По-истински, по-естествени. И според мен не става въпрос за мен, за научаване на нещо, а за отучване. А когато срещнете някой човек с маска срещу вас, как познавате кой е той? Много хора с маски застават пред нас. Те всички хора са с маски и ние включително ползваме маски, за да можем да общуваме. То пак е някакъв вид маска. Дори и факта, че седя тук в това студио, също е вид маска. Не е маска. Макар че аз се радвам на това, което се случва тук в момента. Това, че сме гримирани, не значи, че сме маскирани. Да. Лили, какво? Как познаваш? Да. Ами, то е естествен процес. Ти точно това правиш. Да ти непрекъснато се отваряш, осъзнаваш и просто виждаш. Ти просто проглеждаш. Как няма да го видиш, като ти проглеждаш? Всъщност целият ти път, цялото развитие, всички медитации, всичко това е за да видиш. Ти просто го виждаш. Кое? Това, което е пред теб. Това, което е. Но то не се прави. То не се прави. Когато в песента се казва ти и аз сме едно, какво се има предвид? Ако мога аз да кажа две думи. Това е по някакъв начин твоето усещане за него. Какво е той? За мен, още от първата среща с него, аз съм изпитвала много силна майчина обич към него. Точно както една майка изпитва обич към едно току-що новородено бебе. Това е невинност, чистота, светлина, всичко това, което кара сърцето ми да трепти и да рони сълзи от радост. Това беше за мен. Когато го видях и така си и остана. Аз знам, че тази прекрасна същност, която съм усетила със сърцето си, съм аз. В този смисъл аз и той сме едно. Той не е отделно от мен. Аз знам, че това прекрасно нещо живее тук и аз съм тук с него да го преоткрие в себе си. Това е онази божествена частица, от която ние всички сме част, която е в нас и ние сме част от нея. Така ли е? За всеки е различно. Просто за нас е така. Така ли е, Петя? Ами сигурно е така. Аз знам само, че това, което се случва в негово присъствие, независимо къде, независимо дали е на филм, по телевизията или по телефон, или пък когато чета книгите, това, което се случва е наистина, може би, раждане на тази божествена частица вътре в мен. И тя наистина е любов. Аз много ви благодаря за този разговор. Искам да кажа на нашите зрители, че тук в студиото бяха Лили Тодорова, Яни Янева и Петя Еленкова, които са ученици на Занко. Занко, който е успял да ги накара да се зарадват на живота истински от сърце и да продължават да търсят истината за себе си и за света. Благодаря ви, че бяхте тук. Благодаря и на вас. Уважаеми зрители, че бяхте с нас. А сега ще завършим с онази песен, с която и започнахме, която надявам се да провокира и вас да откриете онази частица в себе си, която да ви накара да се почувствате щастливи, че сте живи и че сте тук на земята. Благодаря ви. Довиждане.